Дръж го! Повече газ трябваше да му дадеш. Айде, татко, геш! Оново път аз сега тук как го заебах. Викам на Гоша, ако искаш го качуе. Не мога, вика. Много рипава, човек. Не е мек таков рипа, като такова. По камените като кола. Не знаеш да застане. Дръжки на това. Държиш? Да. Седни му наотзад, батко. Иначе няма издава. Наотзад! Пусти малко назад! Дай! Изправи го малко, дай. Ки ги фърля тия бутуши. Оде? Може да станеш те. Абе, ки свикнеш? Гошо, дек сега че по-лесно. Абе, там е шибано до дек влезеш, инче. Ако искаш е там, къл върнеш, ако искаш да се качиш и да го засилиш. Може, инче. Аз оттам го засилвам, като не мога да се кача от тук. Столик и спойлери всичко какви. Всичко се разбива, човек. Гошо, дали има ферки? Има инструменти. Какви ще остане? Чакай да, много бързаш ти. Айде поне по-нагоре да не снимам. Тук ми писа сам да спрам малвете. Бирай костени, бе. Костени да сбираш, вика батко. Само лестници има. Тъди, грешка. Бойко Борисов да асфалтира. Още малко идваме. Ако не какво ќе викнем Борисов да пусне тук и валяк, една отсечка маленка асфалти и готово. Седи, не се подигравай така ти. Сериозно, особено на камените, там може да изсипе малко асфалти. Те това клипче е най-якото от всички. Кое клипче, бе? Всякъде го правя. Това на патко ли го снимаш? Малко го взех аз мотора. Батко не може да скачи. Аз имам местенце, къде запъвам всеки път без значение с шоса. И аз само казах на батко на 3-4 места, че и същи са и само там се спира.
Батко, да го извърти малко натам. Задницата да може оттам да го качим нагоре. Тук? И как и стане, като няма сила? Да слиза ли подкреплението или ги се оправите? Гоше, трябва ни пресна силичка малко. Си лебедката, бе. Не, бе, ке окачим? Да не го Нека пусти. се точно. Фани отпред да въртиш гумата, да не го изпустим надолу. Че е на скалата баш. Ай! Стой са. Ще опалим? Опни му задницата на са. Дига. Ай! Тук вък излезеш. Или аз. Моторчето ми аресва, батко, само амортизьорите да се оправят. Често ти казвам. Много твърдо вози. Това му е такова, ниче е маленкичко луво. Дай! О! Да видиш кой ти изкара два мотора. Още малко, Сигнали до Калповия завой поне. Уче, дръж малко. Това да не е на лов, а? Как ходиш? Вчера лежа. Ало? Батко, караме, бе, терах мотора. Нищо да наприеме моя. Тинки на поляна нагоре, тия му тепа, батко. Слизах дома да свалям с поли и пак качувам нагоре. Не става. 2 пъти паднах. Паднах 2 пъти. Ще усени с дъжд. Ти бачки ли? Някакво съвърни като дъжд. Много твърдо вози, това му е проблем. Твърдо, много твърдо. Иначе е маленко уво, стегнено, ама е това. Рипа много. Ще малко нагоре. Да глотнем въздух и тръгваме. В Саските сме до някъде по-стигна го. Свърши. Най-трудната част предстои. Горим е таква скала. И прав не си седи, брат, че не е мотор да караш по тех. Сдавай. Ниче има компресия, батко, не може да такова да пусне назад. Скъпахме гиздава лепинг. Гиздава лепинг. Кою? Кою?
Иначе може да се кача. Има сила, като какво е. Батко? Трябва му свикнеш. Ай, Гоше, елай ти да го качиш. Горе. Ти имаш свежа сила, качвай се. Абе не става да бутам, защото много камени фърля. Дай да отдръпнем само малко напред. Чек да ли... Седи. Ай! Дръпни му задницата. Имам всичко. Бати как се отбиват болтове. Вибрация много сила. А, така. Катеринче, бе? Сега ми отяска тура каски, нищо не бъде. И аз не мога с тази каски. Катери моторчето, обаче не сме му свикнали. Чекоре. Аута. Я ти малка манивела. Откажах си вече. Йос. Не, назад бе. Жарвай. Горе от тебе,